Уважаеми клиенти, сега ще ви покажа как се почиства котелопърнит BBS Active. Отваряме горната врата и демонтираме горната вътрешна вратичка. След което изваждаме горния турбулатор. Изваждаме и долния. С помощта на почистващите инструменти от комплекта на котела почистваме пепелта от вътрешната част на горивната камера. След като старателно сме почистили горивната камера на котела, преминаваме към монтажа на почистените турбулатори. При монтажа на горния турбулатор трябва да обърнем внимание на това перо, което трябва да сочи назад и нагоре. Поставяме го върху горното ребро на котела и избутваме до опир. Вземаме и долния турбулатор. И го слагаме върху долното водно ребро. Последната стъпка е монтажа на вътрешната горна вратичка. След като сме почистили старателно горивната камера на котела, преминаваме към почистването на горелката. Издърпваме тавата за пепел и с помощта на почистващия инструмент от комплекта на горелката почистваме горивната камера, като издърпваме на събралата се пепел. След като сме изхвърлили пепелта от тавичката, я връщаме и с това сме приключили почистването на котела. Уважаеми клиенти, сега ще ви покажа и потребителското меню на горелката. Чрез натискане и задържане на бутона F за около 3 секунди влизаме в потребителското меню с настройки. От този параметър можем да настройваме температурата за включване на циркулационната помпа на отоплителната инсталация, като с бутоните нагоре и надолу можем да изберем желаната температура, след което потвърждаваме с бутонът F. Това подменю е видимо само в случай, че предварително сме избрали управление с буфер. От тук можем да настроим желаната температура в буферния съд, като при охлаждане на горната част на буфера до зададената температура ON, котела ще се стартира и ще загрява буфера до момента, в който температурата в долната част на буфера не достигне температурата OFF. Тогава котела ще се изгаси. След настройване на желаните температури, потвърждаваме с бутона F и преминаваме към следващото меню. От тук можем да зададем максималната температура на водата в бойлера за битова гореща вода, както и хистерезиса за включване на помпата за загряване на бойлера. След настройване на желаните температури, потвърждаваме с бутонът F.
С помощта на бутоните стрелка нагоре и стрелка надолу можем да сверим часа в контролера и потвърждаваме с бутона F. От тук отново с помощта на стрелките и Enter въвеждаме датата на контролера и потвърждаваме с бутона така. В този екран можем да променим контраста на дисплея в зависимост от нашето желание. Потвърждаваме с бутона F и преминаваме към следващия, последен екран. Това е менюто, в което можем да изберем желание от нас език в контролера и потвърждаваме с бутонът F, с което излизаме от менюто.